Едно жирафче също. Брадат български ром на токчета попада в класация на американско списание за бъдещето на световната музика. Тук-там още една-две излагации. Не знаете ли какво? Има и по-безумни от нас. Кой може да е по-безумен от нас? Севернокорейците. Това е Ким Чен Ир, върховен ръководител на Корейската народно-демократична република, баща на Ким Чен Ун, а даш на Ким Кардашиан. Сега, въпрос за 100 000 лева. По какво си приличат Ким Чен Ир и Ники Илиев? Правилно, не и по хубостта. Иначе и двамата са режисьори. Опитвам се да свикна с това, обаче не знам дали ще мога. Ким Чен Ир е бил най-запаленият кинолюбител сред диктаторите, а диктаторите обичат киното, защото има влияние върху културата и така е мощно оръжие за промиване на мозъци. Но за Ким то било много повече. Толкова много, че режисира ремейк на Титаник. Сериозно? Годината е 2001 и Ким Чен Ир инициира създаването на нова версия на култовия филм Титаник. През 1997 година филма ни даде Лео, спечели 11 Оскара, както и 1 милиард и стана глобален феномен. Страхотна идея! Помислил си Ким и решил да сграбчи вълната на славата на Титаник и да създаде своя версия. Казва се Soul's Protest или Протестът на душите. Сюжетната линия драматизира военно-морски инцидент между Северна Корея и Япония. И познайте, разбира се, коя била добрата и коя лошата страна във филма. Севернокорейският Титаник има всичко, което американският има. Например, севернокорейски Джак, който държи севернокорейската Роуз на носа на палбата, точно както на тази култова сцена. И истински ми е мъчно, че този шедьовър на синематографията не е достъпен за нас. Произведението на Ким Чен следва детайлно сюжета на оригинала, все пак филмовия екип е бил принуден да гледа оригиналния филм над 100 пъти. В интернет има коментари на присъствали на прожекцията, които разказват, че най-драматичните сцени изглеждали толкова безумно, че хората от аудиторията дискретно се пръскали от смях. На постерите самото име на филма било в пъти по-малко от пояснението Севернокорейският Титаник. 10 000 войника от армията на Северна Корея били наети за статисти и сега си мислите, че поне компютърните ефекти са били някакви страшни. Все пак, щом строят бомби, очевидно са техничари хора, но CGI ефектите са нула. Плискали са си с вода и са падали от високо. Обаче Ким не е спрял там. Той не просто мечтаял за филмова пропаганда, той искал качествена такава. През 1978 година жадният за кино деспот организира отвличането на Шин Санг Ок, най-известният южнокорейски режисьор. Ким изпратил агенти, причакали Шин като по филмите, турбата на главата и бам в колата. Но колко мило от страна на Ким, че заедно с режисьора отвлича и съпругата му, която е актриса, ма ей така, за да са си двамата. За няколко години в пленничество режисьора създава дози на филми, които доста разчупили нещата в киното. Някои от филмите са достъпни в интернет, но не са лесни за гледане. През 1985 година във филма Любов, моя любов, Шин Санг показва първата екранна целувка в историята на севернокорейското кино. След 8 години пленничество, Шин Санг и жена му успяват да избягат и като добавим това, че западни филми биват контрабандно вкарвани в страната и хората някак си усетили разликата в качеството между домашното производство, което им предлага вожда, и западните продукции, ами ето така замряло седмото изкуство. И така, кино няма, а киното е култура. Народ без култура лесно се води. А самият Ким Чен Ир не е скучал, защото в личната си колекция има над 20 000 филма, сред любимите му са Джеймс Бонд и Мистер Бин. Така, значи хората ремейк на Титаник снимат, режисьори отвличат, а ние само се разправяме защо този филм е отишъл на Оскарите, а не онзи. А тук там имаме хубав филм, като например Къръци на Ивайло Христов, за който казва, че си заслужава. Вече го дават по кината и следващия път ще споделя пукащи отзиви. До тогава пишете в коментарите кой световен режисьор трябва да отвлече Бойко Борисов, за да разчупи нещата малко и у нас. Гледайте хубави филми и не прекалявайте с пуканките. До скоро!